Продължаваме с борбите в категория 75 кг. Да заповядат на тревата пред нас, пред публиката, Милан Благоев, Полена. И Николай Кутев от Пловдив. Айде публиката да подкрепиме Миланчо. Милан Благоев и Николай Куртев, Димитровград. Следваща двойка, Фарнези, Македония, срещу Христо Христов, да заповядат. Съдия на срещата между Милан и Николай Кутев, Бойко Щерев, брат на великия треньор Симеон Щерев. Искам да представя една жива легенда на Петричко-Самуиловския район, Серафим Барзаков. Два пъти световен шампион, четири пъти европейски шампион, един път вице-олимпийски шампион и един път трети на олимпиадата. Да го аплодираме! Благодарим! А в дясно мое съдята Бойко Щерев, балкански шампион, брат на най-добрия за всички времена треньор Симеон Щерев и мой личен приятел от детските години. Ръководи среща между Николай Куртев, Пловдив и Милан Благоевград. Ще продължим още с представенията, но сега да не ви отекчавам оркестър музика. Аба Калъм!
ръцете на двамата. Шампионка Станка Златева. Конкурентка ще бъде Тайбе Хюсин. Така ми дава на пътя войводата Симеон Щерев. Без негова дума нищо не може да кажем. Станка Златева с Тайбе Хюсин. Оркестър музика. Вниманието на публиката, златното момиче Станка Златева, да ви кажи две приказки, Станка, не искаш ли? Тя е срамежлива, само дай да надвива. Срещу ня е Тайбе Хюсин, световна шампионка от Румъния, за девойки, международния съдия Филип Маролов. Thank you.
музиката тут-тут. Имаме туш, който си го може, си го може. Станка Златева, световна шампионка, европейска шампионка. И пожелавам в Истанбул още едно злато към колекцията. Да ти е честито, Станка. Тук имаме победител и това се казва Иван Делеверски. Иван Делеверски, възпитаник на Пловдивската школа. 75. На второ место Милан Благоев. Христо Христов, Хасково, трето место. Христо Христо! Христо, как се учи? 85 кг. Христо Христов да заповяда пред кмета.